Здравейте! Вие сте с вечерния метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология днес 24 май. Честит празник! Времето днес у нас започна да се определя от средиземноморски циклон, който преминава южно от страната. Насочвам вниманието ви към последните спътникови снимки, на които много добре личи облачната система, свързана с двата циклонални вихъра. Единият, както вече казах, преминава южно от страната, а другия се е формирал край северните брегове на Африка и той ще премине през Гърция, Егейско море, проливите към Черно море през утрешния ден. Сега да насочим вниманието ви и към радарните изображения на Изпълнителна агенция борба с градушките. В следобедните часове в Старозагорско се развие мощна конвективна облачна система, по която имаше краткотрайни интензивни валежи в отделни райони и градушка. Там по автоматични станции количествата на валежите са между 17 и 20 литра на квадратен метър. В момента доста мощна облачна конвективна система премина през Раднево, както виждате от анимацията, нейното движение е на изток и североизток, така че в следващите 30 на минути ще достигне и до Ямбол. Друга клетка се развива на север, между Твърдица и Сливен, също и към Габрово. Така че ние продължаваме да следим с интерес развитието и преместването на тези мощни купесто-дъждовни облаци за очаквани прояви през следващите часове. Както вече казах, времето днес започна да се определя от циклонални вихри. Виждате на последната симетрична карта на Балканския полуостров, че по-голямата част от страната е в циклонално поле и от северозапад се изгражда баричен гребен на високо налягане. Студеният атмосферен фронт е над западната половина от страната. Към 18 часа температурите са от 8-11 градуса в западните райони, до 26 градуса все още в Кърджали, като днес най-висока беше максималната температура в Елхово 28 градуса. В източните и в южните райони от страната до ранния следобед имаше и слънчеви часове. Така че за това в тези райони там в момента се развива и по-мощна купесто-дъждовна облачност, докато под влияние на студения фронт в Западна България времето беше предимна облачност с обложени валежи. В повечето райони в западната част на страната количествата са между 5 и 20 литра на квадратен метър. По върховете днес максималните температури бяха от 3 градуса на Мусала до 6 градуса на Черни връх и на връх Бодев. През следващото денонощие, под влияние на средиземноморския циклон, преминаващ южно от страната, времето ще бъде предимно облачно, с почти повсеместни валежи, на места значителни по количество в отделни райони, надхвърлящи месечните норми за май. Максималните температури утре в по-голямата част от страната отново ще бъдат в широк интервал. В западната част от България температурите ще са почти безледен ход. Сутрешните, както виждате в София, ще са около 8 градуса, а максималната за деня ще е около 10. Все още по-високи ще са температурите в югоизточните райони до 20-22 градуса. Вятърът ще е от северозапад, предимно умерен, в източна България от север и североизток. Ще продължи да прониква хладен въздух. За утре в части от трите области Благоевград, Пазарджик и Смолян Националният институт по метеорология и хидрология издава предупреждение от най-висока степен, червен код, за значителни валежи, сумарни количества за 24 часа, надхвърлящи 60 литра на квадратен метър. В 8 области западната половина от страната е в сила оранжев код, а в 6 предупреждението от най-ниска степен жълт код. И в планините времето ще бъде облачно и мъгливо, ще превалява дъжд, на много места валежите ще са значителни, на височина над 2000 метра валежите ще бъдат сняг. Максималната температура на 2000 метра ще бъде около 3 градуса.
През нощта срещу понеделник в западните райони валежите ще отслабнат и спират, докато в централна и в източна България ще продължат. Там има условия да са и значителни по количество. В понеделник постепенно до края на деня валежите в цялата страна ще спрат, а от запад на изток и облачността ще започне да се разкъсва. Ще се задържи хладно за май с максимални температури в повечето райони между 15 и 20 градуса. През следващите дни дневните температури постепенно ще се повишат. Слънчеви часове ще има преди обяд, докато около и след обяд до полунощ отново има условия за развитие на купеста и купесто-дъждовна облачност и на места ще има краткотрайни валежи. В края на седмицата отново се повишава вероятността за създаването на обстановка с по-значителни валежи и за понижение на температурите. Така завършва вечерния метеорологичен бюлетин, подготвен днес от дежурните синоптици Ралена Илиева, Анастасия Кирилова и аз, Красимир Стоев.